Здравейте, аз се казвам Станислава Витанова и съм един от учениците на Читарджан Кумар Синг. Обърнах се към него в един период, в който желаях да поработя малко върху себе си, с оглед постигане на хармония и на вътрешен мир. Не ме е довел някакъв определен физически проблем, а просто желание да поработя малко върху себе си. При него дойдох през месец януари с, бих казала, без абсолютно никакви знания във връзка с самата йога, нито с упражненията или пък с каквото и да било. И в следствие, бих казала, на около една-две седмици, аз самата бях наясно със себе си, че бих желала заедно с Читарджан, който в момента считам за мой учител, да извършим заедно известна работа. В смисъл такъв, редовни занимания с него. Вследствие на това бих казала, че цялостният ми живот се подобри. Физическото измерение, може би загубата на излишни килограми, натрупани вследствие на стрес, умора, работохолизъм и така нататък и така нататък. Лоши хранителни навици включително. Бих казала, че грубо загубих около 12 кг. Грубо. Работата върху тялото продължава. Но това, което бих желала да кажа и да подчертая, че работата върху тялото води до конкретни промени и в психически план, в смисъл такъв ефекта на упражненията, които се правят под ръководството на Читарджан, се усеща във всички сфери на моя живот. Единственото, което бих казала накрая, е да изразя една огромна благодарност към него самия и да призова всички хора, които биха желали да попътуват маничко с него в вътрешния ни свят и вътрешния ни мир, да дойдат в центъра по йога на адрес 32, булевард Васил Левски, град София. Мисля, че срещата със самите тях ще бъде осъществена. Срещата с желанията им, с мечтите им също ще бъде осъществена и тя би ги довела до един конкретен и добър резултат. Накрая би казала още един път: Thank you very much, Джани!